Хоровият рецитал се провежда за втора година, като през 2011 в него се включиха 30 000 деца от 206 населени места. Сега включваме на живо от едно столично училище Габриела Гаврилова, която ще ни разкаже повече за инициативата. Добро утро, Габи! Добро утро! Наистина и тази година се очаква децата да бъдат в цялата страна, точно в, както каза и ти, в 10 часа от различни места, училищни дворове, паркове, градини. Те ще рецитират стихотворението "Аз съм българче" от Иван Вазов. Ние сме тук в едно столично училище и децата, които са зад нас, ще направят, така да се каже, една репетиция преди рецитала в 10 часа. Готови ли сте, деца? Първо искам да ви честитя празника 1 юни. Може да започвате. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, дни велики в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Много ви благодаря. При нас са Камелия Герова, която е част от организацията от Академика БГ, и Красимира Мишева, която е класен ръководител на децата. Бързо ли научиха стихотворението? Ами да, децата го научиха веднага. Те по принцип го знаят, защото това е първото стихотворение, което се учи в първи клас още, и във всяка една четанка в първи клас стихотворението се намира на първата страница и децата нямаха никакви затруднения да го научат. Така, обичат ли така българската литература? Да, обичат я, и ние, учителите също, много така поемаме инициативата, четем много български стихотворения и така нататък. За втора поредна година организирате тази инициатива "Аз съм българче". Голям интерес е и тази година, предполагам. Да, вчера заявките бяха над 23 000. Сигурна съм, че днес са повече, но със сигурност ще можем да кажем утре. Ще бъдат публикувани в сайта на Академика БГ всички училища и детски градини, които са дали своята заявка. Имате ли информация в кои градове така най-много деца ще се включат? По принцип, повечето извън София се включват, но със сигурност ще можем да кажем утре. В момента все още се обработват заявките. След 1 час, сега е най-напрегнато. Всичко се случва след 1 час, така че утре ще можем да кажем със сигурност. Днес е и 1 юни, техен празник, така че това е едно добро начало. Ами да, и най-хубавото е, че тези деца в нашето училище отделиха времето от своята ваканция днес, защото те от днес са във ваканция, отделиха, за да дойдат да кажат най-българското стихотворение на най-хубавия детски празник 1 юни, за което искам да благодаря на децата и на техните родители, че отделиха от своето време днес. Добре, добре. Ами това е от нас. Точно в 10 часа ще започне инициативата. Разбрахме, в много училища в цялата страна. Благодаря ти, Габи. Такива са новините до този час. Следващата емисия в 10. Сега останете с Шани Жоро.